искам по случай 50-та му годишнина да му подаря този традиционен познат златен знак, който се връчва на всеки изтъкнат български спортист за изключителен принос в развитието на българския спорт. Янко, заповядай. Ето и придружаващия сертификат, на който е написано: Янко Русев е носител на златния знак за изключителен принос към българския спорт и във връзка с навършването на 50 години. Благодаря. Благодаря.